Здравейте! Аз съм Ива Грохланска и сега ще ви представя моята гледна точка за това какво е да си млад гражданин на Европейския съюз. Европейския съюз е политически и икономически съюз между 28 европейски държави. България е член от 2007 година насам. От тогава започнаха да се осъществяват много програми, които да подобрят живота на българските граждани. Въпреки това не настъпи голяма и градивна промяна за нашата страна. Но защо ли? Това се питаме всеки ден. Всеки иска промяна, но никой не полага усилия да промени нещо. Или по-точно да промени себе си и своя мироглед. Не може да стоиш на едно място, да се оплакваш от живота, от държавата и всичко, което те заобикаля и да чакаш да стане чудо. Промяната се случва с действие, с труд и упоритост. Да си млад гражданин на Европейския съюз означава да си трудолюбив, смел и свободомислещ човек. Ние трябва да преследваме целите си, да сме упорити, решителни, идейни. Всички трябва да осъзнаем, че нищо не става на готово. Докато стоим и хленчим, нищо няма да се промени. Трябва да започнем да работим и да се грижим за себе си. Защото голямата промяна няма да дойде и да почука на вратата. Ще ви дам пример със себе си. Занимавам се с изработването на видеоклипове и кратки филми. Имам спечелени много национални и международни конкурси. Но това не е станало като се размотавам и се оплаквам, че никой не оценява уменията ми. Напротив, точно обратното е. Всичко, което дойде като резултат, е благодарение на много и упорит труд. Постоянно търся ново поле за изява. Искам да съм най-добрата и се боря за това. За да постигнеш нещо голямо и красиво, трябва да положиш много труд и да отделиш много време. Но усилията определено се заслужават. Ние сме млади, енергични, креативни и промяната зависи само от нас. Бъдещето е в нашите ръце и трябва да се борим за него. Моето послание към всички млади европейци е да бъдат упорити и никога да не се предават. Знайте, че каквото сте изградили с честност и труд, никой не може да го срине. Бъдете разумни, дързайте и никога не се отказвайте, независимо от натиска. Бъдете смели, бъдете граждани на Европейския съюз.